И здравейте, приятели, аз съм Лака Gamesberry Games и в този епизод ще ви покажа как да си инсталирате Minecraft. Влизате в Google. Само че аз съм от една друга програма и трябва да влизам в Google. Така, като влезете в Google, пишете Zamunda. .net. Ако всичко ви е наред, регистрирали сте се, естествено, цъкате на Bananas. И ще ви дойде ето тук, всеки знае, пишете Minecraft. Аз съм го писал вече, затова ми излиза тук. Цъкате Search, т.е. търси. На мен ми зарежда в момента. И ми излиза Minecraft. Съветвам ви Minecraft 1.8, защото ще можете да отивате на по-горни версии, на по-долни. Ако сте на 1.10, ще трябва да справите настройки. Това ви е клипчето и така нататък. Цъкате отгоре на надписчето. Ето тук. Ето ви е мишката. И цъкате отгоре ето тук. На това. Аре, цъкни. Ето тук. Горния десен ъгъл, при вашия горния ляв. И аз съм с... Забравих как се казва. Ако сте с... Аз го наричам линейка, защото забравих думата на английски. Ако сте с линейка, както казвам аз, ето тук, точно ето тук, ще ви излезе една линейка, която, даже още по-долу, която трябва да цъкнете, т.е. на торента. И ще ви пише самия Minecraft. Торент се отваря. Торентът, в който искате да добавите, вече е добавен. Естествено на вас ще ви излезе нещо, просто цъкате да. И ето го Minecraft 1.8.fm. Когато на мен ми излиза завършен, защото вече съм го инсталирал, изпалил, ще ви излезе ето такъв цвят, не тъмнозелен, ами още по-светъл. Ще ви изпише сайде. Цъкате, когато ви изпише сайде, и цъкате ето това квадратче спиране на торента. След това, като цъкнете спиране на торента, вече ще ви е завършен. След това цъкате два пъти на него и цъкате на Minecraft. Ще ви излезе тази папка и тук ще ви е Minecraft. Това ще ви излезе. Искате ли да позволите на следната програма от неизвестен издател да извърши промени в този компютър? Цъкате да. Това ще ви излезе. Цъкате Next. Цъкате отново Next. Цъкате и отново Next. И цъкате Install. И чакате да ви се зареди. Да, ще ви излезе това и цъкате Finish. После отивате на вашия десктоп или по-точно работен плод на български и играта ще ви излезе ето точно това. Пишете си асърнима, поне аз пиша Албака. Цъкате Play. Цъкате Play. И това е. И това вече е Minecraft. Всичко си е както трябва. Цъкате Play, естествено. И оттам си знаете. Това беше всичко за този епизод. Както видяхте, много лесно се инсталира Minecraft. И да. До скоро.